се казваш? Иван. Откъде си, Иванка? От София. По 10-балната скала от 1 до 10, колко се оценяваш интелектуално? 10. Ти си железен. Значи този въпрос, който сега ще задам, ще е много елементарен за теб. Ако беше роден преди 10 години, на колко години щеше да си сега? Труден въпрос. Ти каза, че си 10 от 10, а как ще е труден? Би ли го повторил? На колко години си сега? На 22. Ако беше роден преди 10 години, на колко години щеше да си днес? Не. На 22. На 12 бе. На 12, да. Не е 12. Помисли пак. Труден съм малко с математиката и затова не мога да сметна. Ти каза 10 от 10, това е твоята логика, че се получава 12. 22. Маха 10 преди 10, демек е бил на 12. 32, той е прав. Май да. Да, така е. Правилно го сметна, приятел. Последно? На 32. Последно. Да. Си на 22, ако беше роден преди 10 години, как така ще си на повече години, отколкото си днес? Няма логика. Има някаква врат. Ако беше роден преди една година, на колко години щеше да си сега? На 21. Аз така го сметна. Ако бях роден миналата година, на колко ще съм сега? Да. Ами на 2 години. Ама пичове, ако бяхте родени преди една седмица, сега на колко щеше да си? Раждаш се преди една седмица. Как да се родиш за една седмица? Да, бе, точно. Опасен си.